Балетен танцов център Грация. Алла Ангело и Юлия Ангело, Казанлък. Студио Балет Бачварова, Кристина Бачварова, Варна. Тен студио Кариве, Кристина Димитрова, Стара Загора. Национално училище за танцово изкуство, София. Танцово студио Динамик, Валентина Карайданова, Велико Търново. Балетно танцово школа Писер, Гроздан Кангелов, София. Национално училище по изкуство. Съдя и подаръци от община Димитровград и Каласико, Сара Новак Кръстева, директор на Софийска опера и балет. Дарина Бенева, Прима Умения, Софийска опера и балет. Слав Пулич, известен председател на Столичната танцова федерация, приятел на Димитровград. Ежегодно жюри представяш своите ноти за фестивалите на тя година и върнеш кампания. Класически балет на малка група от 5 и 7 клас. Уважаема жури, уважаема госпожа Костова, в класически балет малка група 8 и 12 клас. Един състав ще представи два танца, след като работят в отборите и покажат първия танц, за да могат да се преоблекат. Ще извършим награждаването и на групите в класически балет. Съпо да изчакаме, за да има ротация и на журито. И да се взема новите журналови. Те са това мога.
327 Повент. Преди да... Thank you.
77. Ender. Ще бъде с телефона, имаш едно клип, ще снимам. Ех, ти бъде.
8 12 клас, класически балет формации. Трето място, балет Барби Валс. Второ място, Народно читалище развитие, Валс по музика на Штраус. И първо място при най-големите горски нимфи. Бързи снимки и продължаваме с картерите на нацията.